така, пичове, започваме. Чакайте. Трета част на глава първа. Първият път стана велик двубой. Дим, днес какво ще направим? One that the Iron Legion deserted. Need backup? Не, без никакъв бекъп, бе. Careful with that ego. Така. О, здрасти, ма френд. Искам и аз да бъда такъв с буздуган някакъв. Не само с меч. Виждаш ли ми съобщението, да. Stone was Iron Legion. I trusted him. Така малко да позагрея. Горе долу, ляво, дясно, оп, оп, оп. Горе долу то. То няма долу за жалост. Ого. Роу, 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 роу. Трябва да се роувам тука. Атакуват му от различни страни. А нямам стамина. Брат, внимавай. Чакай, роу, роу, роу. Малко почивка. О! Браво, добре. Ей, брат, съжалявам много. Така, давай. Давай напред сега. Давай да спринтираме. Това тук на викингите ли е? Оу. Оу! Оу! Да, те са. Изхвърлят труповете. Еми да ги нападам, освен. Ще се справим. Ние сме спартанци, ще ги изчистим. Мерси за чира, бро! New mission objective, добре. Даме, даме. Хеви атака, ооо! Ооо. Тия същитовете ще бъдат малко по-трудни. По-трудни друг път. Проблема е, че са повечко тука. Роу. Добре. Свикнах им. Оу, да. Да не дойде само някой зад мен. Тука първо гарда трябва да му бутнем. Лайт атаки, след което веднага хеви. Оу! Бум! Така. Тук ги спонатръжках. Нагоре! Това комбо е неповторимо. Опа. Хе-хе-хе. Разкарай се от пътя ми. Изи. Оу. Добре, тука се изморих малко. Оу! Оу! Чакай, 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 чакай! Чакай! Той е малко по-такъв. Е, не го куцах накрая, както си трябва, масета. Добре, на къде ми е обжектива? О, на там чак. Добре, тоя фортрес го изчистихме. Време да се умитам от тук. Не беше толкова трудно. Сега да им как да стигам до там обаче. Ей, там има мост, че ли, какво е?
Ого, внимателно тук. Абе, дали не обърках пътя, дали не трябваше... Охо! Със сигурност го обърках, тук има лава. Ела с мен сега. Оу! Какво е това? Сета. Топич, какво застана там? Оу, чайте, че ще падна. Някъде трябва да намерим път до другата страна. Чайте, че се чешам някакво... Аха, ето го. Така. Оу, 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 оу! Какъв си ти, бе? Хънтерите! Фак. Стой, стой, не мога да те локна. Защо не мога да го локна, бе? А, много труден. Фак. Ох, това е много кофти, че не мога да го локна тъй. А, ето бе. Аз обърках копчето просто. Аз грешно копче цъкам и не мога да го локна. А, пак забравих да го таковам. Добре, си та. Как изкачат като мишки? Ехе! А, тука лошо, тука лошо. Тука лошо, трябва бекъп. Бекъп, бекъп. Стой са, стой са, кой гледам последно? Назад. Абе, то са с най-големи ли се захванах? Ей, мишка! Не! Бой, бой, бой! О, бе, брат, бе, не по мен! Оф, как ме... Как ме бие и той... Ева му правам. Лав за теб, мерси за лута. Да се регенне малко. Преди да продължим битката. Така, добре. Готови сме. Да продължаваме. Охо! What had happened here? Какво е станало? Why have you abandoned your posts? A Blackstone dog has strayed from his pack. Какво са си бил ли, бе? Stand down. Your people need you. What's a warden doing fighting for Apollyon? One of us should go home and change. По-добре остави на мен. Have you abandoned your posts? Айде де! Аха! Няма да ми се получи! Ехе, по два-трима ги сварам. Ама тия са по-мъничките. Чай. Абе, мишка!
Ела тука, бе! Кво става, бе? Да ни спомряхте, бе! Леле, мале! Опа! И сега какво правим? Вау! Мама мия! Този ги направи на кайма направо! Браво е, брат! Айде изчезвайте, чупка! Страхливци! Охо! И моята армия пристигна! Кво стана, бе? Охо, я се намеся! Тоз го наръгаха обаче. Как го резна само. Ама то се наръган. Ау. Как си го извади? Да. Чете това да не е жена? Защото като чу гласа. Коса. Айде, айде. Чукаме, няма да ви убиваме. Или ще ви убиваме. Ами сами избрахте. Какво се съпротивляват? Като е безмислено. You know what kind of creature waits for its own slaughter. Жена, да, разбрах, че е жена. Sheep. Sheep. No. Але... Направо ги! Вау! Станаха на кайма. I had my answers, but too late. And the warden's oaths are not lightly broken. Добре. Минахме тази глава. По-скоро, това ниво от главата. Така, next. Време да захванем и второто. За днес. Иначе четвърто. Ще имаме време, нали? Я да погледам. А так гледам, ще ви стигнат минутите. Охо! Зимата, добре. Да, монстър, издам. We needed to cross the mountain pass. And Holden Cross would lead the charge. Така да започваме. Опса. Where order has broken down. Сега да се насладим. Е, какви сте вие, бе? Че няма като вашата броня. Какви сте вие, бе, вау. Изроди. Добре. Ще се справим. Монстъре, монстъре, защо правиш глупости, брат? Виж това, моля, я да видим какво е това. И, да, знам го това и какво.
Лъв за теб, мерси много за лута, бро. Айде! Лютата зима дойде. I am Holden Cross. As commander of the Blackstone Vanguard, it fell to me. Дай сега съм друго оръжие. Найс. Уау, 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 пичове. По-полека с тия стрели, бе. Аре някой да ги отстрани, ако му... Чайте. Не! Чайте. Фак. Ядим! Мале. Стойте назад, назад. Тука съм много. Много се трябва ми помощ малко. Абе, то зад мен, пред мен, навсякъде има. Чай са. Ох, опитах се ревенджа, ма. Е, брат, аз кълт съм по нашия. Айде. Тос приключи курса. И тос приключи. Той сега нататък. Газ до дупка. Е. Охо. Абей. Ой, ой, ой. Брат, по-полека. Я по-полека. Някой няма ли им помогне? Опитвам се да му... Уху! Така. Тука сме! Тия наши ли са? Текни ли са? Наши са май. Уау! Да бе, да, да. Абе, тост много лош, бе! Аре, бе! Ей, спути ме! Малко да починем са, да се презареди геройчето. Кво е това, бе? Леле! Това сега като го надуе и става много лошо. Това като го надуе става много лошо. Лека вечер, бро. Бой! Бой! Чайте това... Добре, не може да се такова. Оу, оу, оу! Аз точно към него тръгнах. Абе, да не се спука само леда! А, брат, тука не е много тачо да се биеме, а тука малко на твърда земя. Чай трябва да се стигна до обжектива. Катапултите. Е, тия са лесни. Тия са лесни, проблем е, че има два такива по-силнички. Той ми се противи, айде бе, брат! Ама... Аре, изчезвай от тука! Ох, изморих се. Докато го сваля се изморих. Ела са, твой лете. Чардж! Ох, не ми се получи чарджа. Чайте, искам да го вдигна. Няма! Стига, бе! Добре, няма да се предаде толкова лесно. Ох, квак. Брат. О, фак, пак не се получи. Е, сега вече стана. Бум! Ехе, ти си лесен. Не бягай, не бягай. Бум! Добре. Сега това нещо.
Да го разкарам от тука. Какво е това, бе? Добре. Чай сега да отиваме към другия катапулт. Ох, пак е такъв, трябва да се бия тука, бе. Ревенч! Дум! Това не стана, обаче. О, водата! Спука се леда! Фак! Аз ви казах, че трябва да внимавам с този лед. Защо останах, бе? Those catapults needed to be shut down. Глед, чак откъде ме върна. А, не, добре, тук е, тук е. На това си е. Фак. А! Не мислих, че наистина се спука тук. Брат! Чай да се отдръпна, че леда всеки момент. Аре бе? Изчезвай от тука! Добре. Разкарахме го. Оф, стига сте ме учили, бе! Абе, спри да ми отговаряш на атаките! Чули, бе? Мале! Тука ме изтърва! О, как ме путна! О, това! Добре. Това беше нагласена работа. О, аз бягам отново. Така. Газ, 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 газ. О, се спука! На земята! А, тъй. Какво правиш, бе? Утръща го! Не! Обърках посоката. No energy, no energy! Приключи курса! Rest in peace, my friend! Така, чай сега катапулта да разкараме. Добре, той вече разкарна, не знайно кога. Сега как да стигна до там обаче? Като тук леда вече е спукан, я да видим са. Има ли начин да стигне изобщо до там? Ето тук, добре. Ох, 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 трепери! То с какво чака там? Да умре? Добре. По най-елементарния начин. Дори гарда му не беше правилен. Аз направо отивам към целта. Която ето там. Как да обаче да атакуваме? Охо! Това ми хареса. The Vikings had numbers. We had technology. Абе, аз ако падна от това! Какво стана ако падна? Аз искам да падам, затова газ. Бързо! Тук съм. Какво правиш, бе? Не ми се дъхай! Само не ми се дъхай, казах! Айде! Бай-бай! Нахувайте!
всичка сила. Една секунда. Ау! Оцелихаме с нашия катапулт, май. Това тук е бридж контрола. О, фак! Бридж контрола е тук, обаче трябва да се погрижа за едни други приятелчета преди това. Е-оу. Тук стана обаче много опасно, защото съм пред умиране. Добре, тук трябва да бъда много внимателен. Режи! Тъй. Е, сега вече мога да направя, май. Аре, де? Опа! Портата пада! Искам да играя с теб GTA 5 Online, какво трябва да направя? Ами трябва си на компютър и да имаш оригиналната игра. Превземаме! Напарайте, мои войни! Мале! Ехе! Лайка, бос! Сега ги изядохме направо. Като свърши и стат час с хазарта. Леле, екзекуция, ау! Един по един и ще ги режем. Охо! То си някакъв по-труден. Аре, лягайте! Не мога да го сложат. Айде! Можеш, но ясно. Кво? Вау. You can't, of course. Unless you see them in war. Well done. Добре. I had thought that her laws of selection only applied to us. Събираме само машинки тука. Ще станем баси армията. Добре, пичове, минахме и тази част левел апнахме. Само така. Next. Опа. Готови сме. Да видим. Valkenheim. We needed to reach the fortress at Sverngard before the Vikings had a chance to respond. But at the great cliff that splits the valley in half, we found our way forward blocked. Охо, става все по-студено, само гледайте екрана. Охо. Ще бъде доста интересно следващия път, пичове, понеже до тук ще приключвам. Ехе, има, има. Има още доста. Почти стигнахме до втората глава. Виждате викингите къде са. Ние сме още на Knights. Даже... Гледайте, гледайте колко сме близо само. Да. Общо са три глави, така че... Има още доста път. Така. Сега е време да излезем от играта. Options. Клоузваме. Окей. Така. И да приключваме. Пичове, благодаря на всички, които останаха до края на стрима. Надявам се да ви е харесал.
Ще се видим в понеделник. Четите отново на победителят, който беше изтеглен на The Forest. Надявам се стрима да ви е харесал. Лека века на всички. Bye-bye.